Книгите «Времето на меча» и «Кралеубийците» са част от поредицата «Времето на меча». Те са сюжетно самостоятелни и разказват за героя от средновековните скандинавски саги – Сигюр Лавар. Той е роб, разделен още невръстен от майка си и израснал като слуга и приятел на сина на норвежки крал. Благодарение на смелостта, таланта и интелекта си, Сигюр се превръща в респектиращ военен лидер, а тайната на происхода му е, че самият той е незаконен син на краля. Действието отвежда читателя не е само на различни места в Норвегия, но също така в Швеция, Дания, Русия и Свещената Римска империя, за да създаде жива представа за средновековна Европа. Авторът Ян Ове Екеберг споделя: Мисля, че цялата литература се отнася до хората. Хората днес и тези от преди 100 години не са много различни. Една и съща е двигателната сила за тях и преди и сега. За нас важна е любовта. Голяма част от живота ни представляват нашите деца, приятелство и изпитваме много голямо разочарование, ако ни изманят или ако преживеем неположителни преживявания, свързани с любовта. Авторът смята, че единственото нещо, от което хората могат да се получат, е историята. Ян Ове Екеберг влага изключителна прецизност в детайлите, не само когато се отнасят до историческите събития, но и до културата, вярванията, религията и начина на живот в тази епоха.